Здравейте с прогнозата за деня. Днес на страната ще бъде предимно слънчево. По-късно ще се появи разкъсана облачност, главно от запад на изток, но днес валежи не се очакват. Максималните температури ще са в интервала между 17 и 22 градуса. В София ще бъде около 18 градуса. Налягането е по-високо от средното за месеца, но тенденцията е към понижение. В планините предимно слънчево време, по-късно с поява на разкъсана облачност и увеличение на източния вятър. Температурите там също се повишават. Валежи днес няма да има. Валежи обаче се очакват главно в Европа. Над по-голямата част от западните и централни райони на континента времето ще е облачно, с валежи от дъжд. На юг с променлива облачност, намаляваща до слънчево. Утре в страната ни времето ще е предимно слънчево и сравнително топло, през деня до 20 градуса. В петък, събота и неделя увеличение на облачността главно над източните райони и превалявания от дъжд. Температурите слабо ще се понижат. Такава е прогнозата за днес. Желая ви хубав ден!